Небе. а как, как, какво, Йоанна, какво искаш, как, какво искаш от мене, виж че правя нещо, значи и Йоанна никакво съображение човек в чата, еми да го напише пак, нищо, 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 леш ще откача, заклеям се, ще те банна, перма бан, човек тя е наспамила 50 съобщения, погледнете я бе, погледнете я, наспамила 5 съобщения и с претенции. Като пуснеш клипове си, оставяй камерата включена да гледат румбата, да им казва така като излизам, че всеки път ми идва, ама да направя малко муавет на сутрешен чат, ама няма да питам, виж какво писах, че го не спа. Какво да вида? Какво си написала? Не разбирам. Румбата за тези от вас, които не знаят, е прахосмукачка робот. Това за румбата ли? Да си оставям камерата включена? Да гледат румбата? Аз да им викам хело, като излизам, Ма ти можеш? Буквално трябва да натиснеш един бутон в обс Иска да оставаш камерата. Като спиш. Ма няма проблем по принципа, ама... Камерата се пада точно върху лицето ми на епизодите на Съдби на Кръстопът. Затова я спирам, ама... Виж сайоано. Да Та ще ти го обясним като на жена. Така, че да го разбереш. Дай ми перма банаре. О, тя се натегна. Крехкото й его беше засегнато. И в момента тя е тилтната. Осеща малките пламъчета на злобата, които тлеят в душата ѝ. По моя адрес. Няма търпение, няма търпение. Тя да не бъде перма банната. Мате, мате, матка с бат. А така, матка с бат. А не знам, ама и аз ги усещам. Да, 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 ще ме баннеш ли? Боянката не може, само аз мога. Никой, освен мене, не може да те банне да кидиус. Благодаря за съба. Глейса, е жълъ. Глей. Така, като станеш сутринта, първото нещо, което ще видиш е, че ето това, а не мога ли да го... Тога, е това бутонче е натиснато. Това бутонче като се натисне, виждаш ли? Камерата се гаси. Не е всичко точно. Другото натиснато бутонче, това горното. И то като се натисне, очевидно спира. Можете да ме чувате. А, така. Тоест, сядаш, цак, цак. И може да си говориш с чата и чата да те вижда. През това прави, че аз ще нападна мен. Махнала си е мода. о ще яде шамари! Ще яде шамари като дойде! Значи некои... ако я... дори само да я лорне, ще бъде перва банната. А дори само да я лорне, ще бъде перва банната. Да Никой да не пипа. <laughs> Гледай, са пише на шлокавица. Пише на шлокавица. Нека всички гледаме жуката с пръсти да се смеем. <същ> на нейната ярост. Представ си я как седи, седи в момента на работа и такава сумти в очи излиза пара от нея. И целите колеги са се събрали тук, се опитват да я успокоят и да държат. Тя се дъха такава. Точно така си я представа в момента. Трепери, трепери, тресе се. Да, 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 да. Мерът по Рихтер. <същ> Саш се примере, ще ме пребие. Ивал. И след това, моят мочо се казва Ивал. <същ> Затова, <същ> минимум. Ей, Йоано, омраза те! Гледайте какъв е буклък. Значи румбата ще изяде шутовете. Ши... Ще... Пусни я още един път. Още един път я пусни румбата, така заплашително да дойде до мене. Още един път да я видя да се приближава заплашително до мене. И ще изяде шутовете румбата. Пусна ти румбата ли? Гледай я как се прави са. Гледай са я са е решил, аз ще го убеда. Аз ще го убеда него, че не съм пуснала румбата. Всички знаем, че си пуснала румбата. Тя, си, тя се намества. Абе, не на мене ти, абе, не на мене. Къде ще се е намести? Ще дойде тук, ще ми покаже среден пръст и ще отива се е намести. Нали я видех? Ето до тук дойде. Ва ти е наместването.